Всяка година програмата за стипендии за талантливи български деца с изявени академични способности дава възможност на още ученици да постъпят в училището, обясни директорът Джеймс Аркхарт. Истинско доказателство за нашия успех са скорошните резултати на възпитаниците ни, които показаха 25% по-голяма успеваемост от средната в света. Сградата е учител сама по себе си с екологичните си характеристики. Учебното заведение е едно от най-екологичните училища в Европа и наскоро получи златен сертификат от Американския съвет за зелено строителство. Иновативните технологии, фотоволтаичните слънчеви панели сами по себе си правят сградата зелена. Новата водопроводна система съчетава съществуващи технологии по нов начин. Например, симулира затворения цикъл на водата в природата и така намалява разхода на питейна вода с около 75%. Надявам се, че тези мерки за енергийна ефективност ще бъдат използвани като инструмент за образоване не само на общността на англо-американското училище, но и на всички останали посетители, защото искам всички сгради в България, не само тук, но и в Обединеното кралство и в цяла Европа да разполагат с такива екологични технологии. Специално за България On Air, директор Аркхарт коментира откъде е дошла финансовата подкрепа за реализацията на проекта. Новото крило на сградата е изградено чрез средства на стойност 6 милиона и 225 хиляди евро, което за нас е добра и справедлива цена, защото всъщност е по-малко, отколкото струваше досегашната сграда. Това бе договорено благодарение на по-конкурентните цени тук в България. Опитахме се да използваме местни материали и естествено икономическият спад беше в наша полза. As well as the downturn in the economy worked in the favor for builders. Откъде най-вече дойде финансирането за проекта? The main financial support comes from Основно финансова подкрепа оказаха родителите на децата. За всеки ученик се заплаща базисна такса, от която ние отделяме средства за подобрение на училището, като например новата сграда. Завършилите англо-американското училище в София получават много високи оценки в дипломите си за степента международен бакалауреат, а някои са приемани в най-новите университети по света, включително Харвард и Кеймбридж. В първия учебен ден и за българските училища остава да се надяваме, че скоро повече български ученици ще могат да се обучават по най-високи световни стандарти.